Казвам се Стефка Ганчева, от град Две могили съм, Русенска област. Преди колко време идвахте при мен на преглед? Преди, може би, на 24 април по-точно. На 24 април, запомнили сте датата? Да, датата е месец. Какъв проблем имахте? Проблемите бяха много, но най-фрапиращия беше глаукомата. Глаукома на двете очи? Повече на дясното. Повече на дясното око. На дясното око, да. Бехте ходили на лекар? Ходих на преглед в София, ме извикаха на едни специални апарати. Правиха, нали, изследванията там. И ти установиха глаукома? И установиха наистина глаукома. И ми казаха след 6 месеца пак да отида. Аз ходих, но през това време бях идвала вече при вас. Да. Почнах да гълтам лекарствата, които ми давахте, билките. Ние тук също установихме, че има глаукома. Да, ви също установихте. И като отидох в София, докторите останаха изумени. Шашните, по-точно да го кажа просто му, да. Че има голяма разлика, значи подобрение. Очното налягане на дясното око е нормално в момента? Да, да. Те трябва да са го установили? Установиха го, да, да. И ми казаха вече след 6-8 месеца, да отида, искат да ме видят, да потвърдим това, което е действително сега в момента. Да. Разликата е голяма, иначе глаукомата се счита от официалната медицина за нелечимо заболяване и, да, и се стига до пълно ослепяване. Да, казаха ми го още първи път като ходих и аз след това разбрах за вас. Водих ми внучката тук при вас и аз влязох. Без да, да. Имах. Аз много ти благодаря за този запис. Ще си го пазя тук в архив да си го имам, защото за мен това е важно. Да, много. За мен е също. Да. И зрението е едно от най-важните неща за човека. Това е вярно. Много ти благодаря. И аз благодаря.